Ще ти разкажа за 6 основни типа висша нервна система, не като диагноза, а като карта към по-добро себепознаване. Защото това, което наричаш "аз съм твърде чувствителен", все избухвам, не мога да се отпусна, често има съвсем биологично обяснение. Откъде идват тези типове? Типовете висша нервна дейност произлизат от класическата невропсихология, основана от руския физиолог и Нобелов лауреат Иван Павлов. Павлов е известен с изследванията си върху условните рефлекси, как реагираме на външни стимули и как нервната ни система се адаптира. Той открива, че хората имат вродени разлики в силата, баланса и подвижността на нервната си реакция. И именно това определя как преживяваме напрежение, стрес и емоции. По-късно неговата система е доразвита от съветската школа и намира място в съвременната психология, особено в разбирането за емоционалната регулация, тревожност и хиперактивност. Абонирай се за канала и остани с мен до края. Ще откриеш нещо за себе си, което може да промени начина, по който се отнасяш към собствената си природа.